Здравей и добре дошъл отново в Flashbang. Днес ще ти покажа няколко смолка на Мираж, които можеш да хвърлиш направо от T-Spawn. Тези смолкове са перфектни за бърз контрол над мида и A-сайта още в първите секунди на рунда. Картата, която използвам за тренировки, ще намериш долу в описанието. Първи смолк – Window. Спални се на това място. Прицели се в този ръб на терасата и хвърли смолка, докато скачаш и задържаш Вичърс. Втори смолк. От това място погледни към този прозорец, хвърли смолка, скочи и задръж W. Трети смолк. Спални се тук, прицели се в оградата на терасата и хвърли смолка, скачайки и задържайки W. Четвърти смолк. От това място прицели се в килима и хвърли смолка с скок, като задържиш W. Пети смолк. Спални се тук, прицели се отново в оградата на терасата и хвърли смолка, скачайки и задържайки W. Това бяха 5-те инстант смолка за Window. Сега ще ти покажа два лесни смолка от T-Spawn за топ мид и конектор. Смолк за конектор. Застани върху този кашон и се прицели между килима и оградата на терасата. Клекни и докато скачаш, хвърли смолка. Смолк за топ мид. Застани в този ъгъл, погледни в края на антената и просто хвърли смолка. Сега ще ти покажа някои от най-често използваните флашове на Мираж. Застани в средата на тази врата и се прицели във върха на лампата. Хвърли флаша, така заслепяваш противниците на сайта, докато твоите съотборници излизат от рампа, без да са флашнати. Флашове за Б апартаменти. Когато твоят отбор набива от апартаменти, можеш да им помогнеш с два флаша. Застани до тази стена и докато бягаш, хвърли първия флаш с скок. Продължи напред, погледни нагоре към кабелите и хвърли втория флаш. От апартаменти можеш да смолкнеш и двете арки, прозореца и вратата на маркет. Смолк за прозореца. Застани в този ъгъл, погледни към покрива и хвърли смолка с скок. След това направи няколко крачки напред до хартийките, прицели се до гредата и хвърли още един смолк, отново с скок. Смолк за дясната арка. Застани до този прозорец, погледни нагоре малко над плочата и просто хвърли смолка. Смолк за лявата арка. Застани в този ъгъл, прицели се във върха на лампата и хвърли смолка с скок. Това бяха няколко смолка и флаша на Мираж. С тях можеш да направиш пълен екзекут, още преди противникът да осъзнае какво се случва. Ако клипът ти е бил полезен, абонирай се за Flashbang и очаквай следващия епизод. Флашове и смолкове на Инферно. Пишете в коментарите дали искате втора част на Мираж. Благодаря, че гледа. И до скоро!